Подавам своята оставка пред Конгреса на партията, но не защото ви предавам, или се срамувам, или се отричам от постигнато. Напротив, аз се гордея с резултатите от тази една година. Гордея се с всички вас, защото знам с колко труд и с колко безсънни нощи платихте за това днес нашата партия да бъде давана за пример за държавническа мъдрост, пример за социална отговорност и ако щете пример за смелост, това число е пример за лична смелост. И аз ще защитавам тези постижения, независимо като председател съм ги защитавал или като редовичен. Подавам си оставката, защото аз не искам да участвам в какъвто и да е процес на разделение в БСП. Но и оставам пак заради БСП. Оставам заради това твърдо ядро в партията, което не напусна партията и в най-тежките моменти.